Здравейте! Този път, както знаете от миналия път, ще отваряме Super Magical Chest, както с този Crown Chest и един Free Chest, за жалост. Така. Сега, първо да съберем Crown Chest и после направим другите неща. 8 левел, това малко и чихълт съм, да знаете, затова може да разберете, ама сега започваме с един лек майнер. Хоп, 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 хоп. Добре, помпата му умря. След 3, 2, 1. Малко закъснях, де. Добре. И Спарки, трябва да умреш. Някой гласува за мен, това е добре. Лъмберджак направи един удар. Не, че ме интересува колко удара направи. Ще си пазя майнера за помпата, няма да го бия сега. Пускам един холгредър. И добре, направи 2 хита. Запвам миния хорда. Още някой гласува за мен. Сигурно един мой приятел, който му казах, че сега ще правя клипа. Аз естествено не го правя на лайв дей. На лайв стрим имах предвид. Колата му лесно я взех. Давай, миньон. И миньона би попата. Аз много обичам това комбо. Ама много. Изхъбих се запа за нищо. Нещо ще му спра с паркитото, не е невъзможно. Само ще го изчакам да дойде. Иш още едно спарки. Добре бе, нищо. Аз вече му взех едната колата, остават 15 секунди. Вече 14. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Победа. Така, остават още 2 коронки и вземам Crown Chest. Ще играя една битка тук. Така, горе-долу му е добър дека. Те двамата са 8 левел. Което е странно. Тук той само ще се справи. Ще пусна един зап. Те умряха веднага. Не бе, къде пусна визарда? Той пуска болър. Глупавите пека. Ето няма смисъл.
Добре, вече има. Точно така е, машинки. Айде вземем им тауъра. За малко. Толкова ще убие този мега миньон. Тук малко зап. Тук един майнер. Там е само на един хлок. Аз почвам да атакувам другата кола. Така само да защити малко тук. Как мля ексбол. Къде пусна рокет? Вау, точно там трябваше да се пусне, човек. Уверявам те. А така е. Така. Печели. Това беше лесна победа. И това нещо се нерви. Още една купичка. Добре, хайде. Привет, френдс. Фейсбук. Не. Не бе. После ще играя с някой. Сега. Просто така. Чето когато добър дек. Добре, тая пуснаха. Вземем кода. Те защо пуснаха реч там? И как се прецаках? Нищо. Поне вече имам краун чест. И знам, че вече ще правя. Ще отворя Супер Меджикъл честа. То малко да защита, то няма да бъде добре. Няма да бъде зле. Добре, значи така играем за главната. Играем за главната. Айде, Лекси, да искам. Така е. И сега време за момента, в който ще отварям Супер Меджикъл. Започваме с фри чест.
Така. Епичният момент. 5700 пари. Супер. Минал хор. Добре. Голени. Май няма да има легендари. Уверявам ви. Доста мускетарки. Има легендари. И епичния момент. Айс Визард. Та-та-та-та-та. Честно казвам, не исках тази легендарна, но сета. Пак има легендарна. Казах, че няма да има, но всъщност се оказа, че има. Добре, поне не се оказва, че такова провал. Айс Визард, добре бе. Не знам какво мога да се направя с Айс Визарда. Не знам и за какво да го заменя, то в този дек всичко ми трябва. Честно казвам, не исках Executioner. И кои бяха 21-та епик карти? Торнадота. И вече мога да си го правя 4-ти левел. Чакай, те са 10. Мога и 5 левел, май. Още 2 торнадо и мога да си правя торнадо 5. Good. Най-сетне да имам една епик карта. 4 легендарни. Да. Това е от мен. За днес. Един момент. За малко. Когато влезете в Stats Royale, ви трябва ето този с малки букви под името ви. Сигурно го виждате. Ето тук. Това е Players Name Tag. И влезете в Stats Royale. Stats Royale е в Google. Stats Royale. Аз вече моето съм го написал. И натискате Refresh профил. Топа чак след толкова секунди. Нищо, да показа ви след 9 честа ми е този Джан честа. Така че очакваме от него легендарна. И след 41 честа ми е Magical. И може да ви показва битки. И това от мен. До следващия път.